Оп, има човек там. Сега ще го клипнем. Сега ще го фулписнем по-скоро. Сега го фулписваме. Гледате ли са фулпис ще го направя? Гледате ли са фулпис? Оп. Оп. Оп, клипнат. Лек. Аз ви казах, че ще го фулписна. Ще взема това. Това. Излизаме. Отиваме за други пичаги. Бах ти кемпера, бе, брат! Майко! Много ги мразят те, а когато са на много и не мога и набия, братле. И ме убият така хубаво, като ма кемпият. На 21 кръв съм, брат. Окей. Бам, малко камък. Да, тук има чекто, разбира се. Вече сме на 3-та минута от видеото като цяло. Та пожелавам ви нататък приятно гледане. Да, а как не мога да стоя тук, бе? То няма как да не мога да стоя тук. Да гледай го как ме е търноманяк. Брат, защо никъде не мога да стоя, бе? Като не мога да стоя, дай една шофойка, брат ли. Бах ти... Да, брат ли, Да, тук може би сме дет. Ако то някъде ни изкемпили. Бам, слагаме клон, че сме забравили. Да, той я ни дойде току-що, братле. Сега ни дойде. Окей, GG. Бата, ти баваш ли се с мен? Набих му 175, той остана на ужасно малко. Сигурно на 15 някъде. Как не си дед, бе, брат? Ти на 200 ли си? Окей, вдигнахме поне малко. Извинявам се за камерата, тя не е малко много добра. Тада ще се видим на следващия гейм. Окей, перфектни сме, вече сме на... излитаме. Аре, скачаме в тази локация. Защото там... What the fuck? What? Окей. Че нещо ми бъгна. Колко хора ще скочат тук? Те ми знаят моята локация, която най-много харесвам и скачам на нея, когато игра на соло. Да, брат. Бах ти, аз почвам да бегам. Как толкова ми... Окей. Yes, thanks Fortnite, thanks. Живи и здрави. Дай съм медкитна, че си набих фул демидж от 1 метър. Бум, айде. Айде шампанското. Oh yeah, baby. Дали да излизам? Я бе, ще си обера тези работи тук.
Ма нямам съм с жена, бе, отивам да... Такова, обаче. Отивам да се файти, обаче трябва да събера малко материали. Така че, айде. Бум, бириби папа. Това е малко женско, което ще направя, ама айде. Лек. Към следващия файт. Окей, събираме малко материал и отиваме с колата. Не, няма да отиваме с колата, бегай от тук. Аре бе, брат, щупи се, бе. Разгиле. Нямам спамеща вече. Айде, взимаме колата и къде отиваме? Отиваме към зона. Айде, отиваме към там. Пате, защо Петър, моя приятел, ми праща покана, бе, брат? Какъв ме е проблема? Може да питам. Се отиваме. Окей, за малко бях АФК. Бате, какви хора ми пишат във Viber някакви работи, бе, брат? Аз тук играя на Fortnite, някой да не ме снайпне от некъде, бате. Те ми пишат работи да ме разсеят. Да. Разбира се, ги пишат от моя клас, те са работи. Бах, тъпото. Знаеш, кога не ще кемпия някой да му набия 275 със снайпера ми. И айде балък лека, ако те убия. А чест. Бум. Как от чест ми се падат 3 въдици? Муля? Бум. Отиваме тук. И отиваме в тази локация като цяло. Айде, 9-та минута, може би това видео ще е поне 10 минути. Сега е 9-та минута като цяло. Да, вече е 9-та. И да. Отиваме на някакъв селянин, ако има там. Бум, бем. Е така винаги проверявам дали има някакви хора в караста. Да няма някакви издроди, които да ме убият. Да, дай да събера 500 маца. Добре, перфектни. Да, бе, ще ме снайпва буклука маса. Гледай как ме спами, бе, брат. Стига ме сплитва. Абе, брат. Ах, той има спамеща помпа. Ай, махни ме, искам да си пия шампанското. Фупис? Да, бягай, той ми избяга, човек, бах ти. Аз съм много точен, аз съм като да не казвам какво. Бах ти тъпотията, човек. И сега ако му убие... Значи, беше клипнат, беше фулписнат. Беше почти дет и избяга ми хлапенцето. И сега ако ме убие, бах ти идиота маняк. Да, не успях да го ресетна. Еми това от клипчето. Той е бълък мазан като бяга, така става. И това беше от клипа. Приятен ден и чао.